Дълбаем из хубавите гори между чумерни яглики на поляна. Слънцето се прокрадва между короните на дърветата. Приятно е, като изключим, че има много нагоре надолу. На 8 км от Аглики на поляна сме и сме на емблематичния наклон с над 40%, който трябва да бъде избутан некакси. Ужас. Намираме се на изворите на Камчия. Нещо се засилихме днеска и от Чумерна до Аглики на поляна за 2 часа и 36 минути. И сега тук малко почивка. Ето ки изворите на Камчия. Ето тази чешма. Тръгва река Камчия. Бягаме на една лятна буря, която гърми зад нас. Тази вишка е ключова отпред. Пътеката продължава направо през едни капини. Тук се завива наляво през горско стопанство Зеленич. По-хубав път, черен, за котел. Намираме се в горско стопанство Зелениче. Хвана ни грамотевична буря и спряхме малко да изчакаме. Е, тук така. Летен дъжд изведнъж падна по-красив и бял. Седим си ние тук в горско стопанство Зелениче и чакаме да се извали летният порой. По пътя над котел, който е за колездачи, не минаваме по Комнинската пътека, че тя си е брутализъм да става за колело. Тук е доста по-добре. Стар разбит път, идеален, няма никой. Посока Бабой, Върбишки проход. Излязохме с някаква махала над котел. С ретро коли и ретро къщи. Продължаваме с Екатерина на 6-7 км и после спускаме към Върбишки. Я да ви къде е веригата. Дето я няма. Глей, е тук стане тази топка и няма, спря всичко, блокира. Абе, то Осман няма да ни пусне в Бабоя. Верно. Бе си прасетото. Дай газ! Само направо! А, не. Пази се! Минах, бе. Вот, аз не минах от тука. Не падне. Леле, майко. О! Е, не, тука стана лоша работа. Потанах, бе. Безвъзвратно. Заеби. Леле. То ще се измием и ние да не се измием. О! Как минава? Не мога, натискаме това, раницата. Ще падна, ще падна! Падам! О, раницата ми е тисна главата. Изкараме по ръба. Може да си ловим риба в тази локва. След бурята и кълта
на бабой на върбички. Просто има санитарен полуден, че трябва скоро си я сключва спирачки. Всичко е аут. Да сме на горско стопанство Лешница. Ей, тук на уния стъпала спахме преди 4 години. Сега следва ужасът на Ришо. Само че ние ще го скипнем тук надолу по този път и ще го подсечем от север. Пак ще има ужас, но ще е по-малък. Това е подсичащия път от север на ужасът на Ришо. Мисля, че е доста по-добре, отколкото уния джунгли горе. А е с 200 метра по-малко денивелация. Тук съм вече почти в края на посичащия път от север, на ужасът на Риш. Става малко по-обрасло, но горе-долу бива. В сравнение с истинския ужас, направо си е добре тук. Даже се кара. Опа, ще стъгай. Ето тук едно слепоче си хванах. Цък мъничко. Имаш един по-голям там. А, успокои се, браво, браво, успокои. Добре ли, няма страшно? Еми, виж как се гърчи горкото, сега виж какво спокойно вече. Ей, добре, добре, пускам тайде. Спускаме се към село Рубча. Морето до колене е.